82 годишна русенка беше убита в старчески дом Възраждане. Извършителят е 90 годишният Стоян, с когото бабата живеела в една стая на семейни начала. По първоначална информация, старецът е убил, за да спести мъките на страдащата от рак Добрина. Вече няколко месеца жената само лежала на легло в неописуеми болки. Ама той е помогнал. Да, да. С два дни, един път тук, един път тук. Е боднали. И чака, ляга на леглото и чака. Тя може би е поискала от него това нещо. А той има да каже, не съм бил там. Той е помогнал. Помогнал и да се мъчи. А той просто, той като е извършил убийството, да, е легнал и чака да го... Да и разбра сега, колко е вярно, не знам. Не съм бил там, обаче Тазаран той коментира там. А вие тук коментирате ли го? Всичко чудо за 3 дина. За 3 минути всички вече сме спокойни. Та виж, очи навънка няма и да ви знаеш. Е, има. Си... Друг път случва ли се такова нещо? Е, имаш. Кадан, ти не знаеш обаче. При 5-6 години пак и напяха на ръгали. От колата беше тя. И то сте... искаха да го съдят, то се обеси. А то се гледа сигурно сега следството през квадратчета. 90-годишният Стоян е заловен, след като изчакал полицията на мястото на престъплението. В момента по случая се води следствие, за да се изяснят точно мотивите му да извърши подобно убийство.